Най-често хората делят белезите на белези от акне, белези от хирургическо лечение, изгаряния и келоидни белези. За тяхното премахване се използват различни медикаменти и лазертерапията. Лазертерапията с фракционирана светлина е най-модерната и ефективна терапия за лечение на белези. Фракционираната технология позволява да се обработват белези в различни области и от различен тип. Необходими са от 1 до 5 процедури през интервал от 1 месец, като най-добри резултати се получават при по-пресните белези. След процедура с фракциониран лазер намазваме третираното място с цикалфат крем. Тъй като след такава процедура има възстановителен период, този крем трябва да се използва 3-4 пъти дневно през следващите 7 дни и като допълнение може да се напръсква мястото с термална вода Авен.